Имам ли? Само да. Господин Стойчев, преди всичко, поздравления! Отново матч за историята, отново с българското знаме, финал за Купата на Италия с Верона. Няма как да не ви попитам къде бе ключа за тази голяма победа, която записахте. Аз и преди матча казах, че нямам решение за този матч, защото Перуджа е най-силният отбор в последните 4 години и ако очакваш с едно тактическо решение просто или с някакъв номер да ги победиш, не е реално, имат много варианти. Тренирахме по различен начин в последните 2 седмици и се готвихме за този матч, опитвайки се да предвидим факта, че те ще сервират много силно и в зоните, в които ще сервират, за да може да устоим да не получаваме асове. И това се случи. После знаехме, че те ще играят по един определен начин на блок. Беше лесно да се предвиди, защото срещу нас е лесно да се направи. Затова се опитахме да тренираме и в фазата на сайд-аут различно. Но преди всичко резултата дойде, защото момчетата бяха много спокойни през цялото време и много хладнокръвни. Виждаха всичко, даже и нещата, които не успяхме да направим. И втория гейм, който беше наш, мога да кажа, и го контролирахме до края на гейма, го изпуснахме заради посрещане. Така че тогава вече стана трудно. 2-0 срещу Перуджа не е лесно да продължиш да играеш. Те са като машина. Но отпаднаха физически и Шикала и някои други играчи. Освен това, ние държахме ритъм, и ентусиазъм, който беше труден за тях. Изобщо този турнир за Купата на Италия, страхотни матчове, независимо от проблемите с контузии, които имате, като един за Вороно, който не бе на разположение. Каква е тайната генерално за работата ви в този клуб на Верона? Има проблеми с местоположението. Проектът е различен. Проектът е нещо, в което много хора вярват. Където е? Да. Прав е човека, ама... Не, прав, много е напрегнат. Добре. Само си така. Не. На български. Una rimonta incredibile. Rimonta dovuta alla squadra perché loro hanno dimostrato non solo la voglia di vincere la partita ma anche sangue molto fredda e tutti sono stati molto attaccati al piano di partita con molta lucidità che è un segnale di crescita importante. Nessuno non gioca più per fare il punto lui ma tutti giocano per la squadra e questo mi fa piacere di vedere la crescita di Keita mentale e quella di Mosic. Per non parlare di Luca Spirito che da anni è un tassello molto importante di questa squadra. Voi non lo vedete ma io so il lavoro che fa lui. Poi Aidan, Cortesia, tutti quelli che sono dall'inizio già hanno fatto un passo in avanti come testa. Tutti. Qualcuno aveva qualche dubbio su Keita in posto 4 ma ha ricevuto anche bene. Keita si è allenato da poco, da schiacciatore, questo è dovuto all'infortunio di Giavorono che ha lasciato un buco importante lì e abbiamo dovuto passare all'altro modulo. Keita sarà un bravo ricevitore per il futuro, ve lo dico io. Quindi questo è il sistema di gioco, loro due in banda e un opposto anche l'anno prossimo? L'anno prossimo è ancora presto di parlare, noi siamo qua attaccati a questa Coppa e quest'anno, l'anno prossimo vedremo. Con le dovute proporzioni, coach, vale il mondiale per club considerato che lei non vince da un po', che Verona non è mai arrivata neanche in semifinale in nessun trofeo? Ma cosa c'entra il mondiale? Quando lei ha vinto il mondiale per club, forse è stato il top della sua carriera, con le dovute proporzioni. Con le dovute proporzioni io mi sento oggi come un esordio proprio, perché per me il tempo di attesa di arrivare in una finale era troppo lungo e mi sono impegnato molto, quindi ho dimenticato tutto il passato, adesso è tutto nuovo per me, tutta una nuova storia. Да продължим само на български във връзка с проекта за Верона.
Проектът е различен. Проектът е различен, защото много хора вярват в някои неща, които ги обединяват. И това са не само спортни неща, имаме 107 партньора, 30 от тях са всеки ден с отбора и искат от този клуб да превърнат нещо специално за града Верона. Много време се отделя на възпитанието, много време се отделя на етикета, на работната етика. Много неща са различни при нас и затова съм доволен за тези хора, защото там преди всичко собственика, после мейн спонсора, Рана, фамилия Рана, после всички тези 107 спонсора и публиката, която е от 15 години са фенове на отбора, без никога да участват на какъвто и да било форум, Final Four. Така че матча днес е за тях. Последно предпочитание за съперник на финала? Не. Всички отбори, и двата отбора са много силни и ние много енергия хвърлихме днес, така че утре ще ни бъде много трудно. Имаме само 6 човека, нямаме смени. Само още един въпрос, защото има и много българи, които и заради теб, и заради Алекс са дошли. Доколко за теб е удовлетворение да видиш и знамето на гърба ти, така, отношението на хората и към твоята работа във Верона? Аз смятам, че знамето даже по някой път не ми харесва толкова да го нося, за да не изглежда фалшиво. Ти знамето или го чувстваш, или не го чувстваш. И то е във всекидневните актове, които правиш, а не в това да се качиш на подиума със знамето. Сега ми го дадоха и аз не мога да го откажа и винаги го нося с гордост, защото се чувствам българин, аз не съм друг. Запазваме си правото за още едно интервю след финала.